Там всі мови використовувати на тему експерсажовки. Купити літій. Ну, може, я вам запалив євень, зумнявам се, чи не. Как? Дали за вас те са просто забавлени? Или мога да ли че полезат? Хората се питат дали те са вредят. Къде ли имате купите линии? И кои са те? Сега да видим хора с изискат. 97% от агитираните играят в купите линии. 62% от агитирите клубове. 17% от приятели. В училище 9%. И 37% от агитираните играят в купите линии. 1-2-3-7 шум и играят 20% от агитираните. 3-4 пъти седмично, 20% от агитираните и 2-3 пъти месечно играят 9%. Любимите игри са екшените с 69%. На второ място са физическите игри 55%. Бронза за логистите и бързелите образователните игри са на второ място на тези. 7 от всеки тези са от мъжки пол. Какво мислите родители? 40% от родителите одобряват това техните деца да играят в компютри или колкото и да си изненадват. 35% се защитят просто защото там от намали на техните образователни процес. 25% са против категорични компютри и игри като цяло. Опасността е до това, че и правомерното играе на компютри игри води до отделянето на допамини. Това е веществото, което кара организма да изпитва удоволствие. Води до пристрастяване също като при наркоманите, и затова беше тук и първата клиника в Европа за впечатление на игрите геймери. Купителите игри снимат наше напрежение, забавни са. Победих вече филмовата индустрия с повече капитали, но не могат да бъдат толкова забавни, че да не вредят. Според английски учени, маджонка, тетриса и картите са прекрасни начин нашия организъм да се отпусне. Ако ние играем и релаксираме по този начин с такива игри, нашата работоспособност се покачва. Терапията с били игрите е един интересен начин за интерпретация на тях. Хора с мозъчни увреждания, мускулни травми, деца с аутизъм се справят по-добре с живота, като играят в такива игри. Според Европейския съюз, те също развиват нашето логическо мислене, стратегическо мислене, креативността и усилителността. Още някои ползи, вижте, за купителите игри. Семейните игри развиват нашата съпричастност. Игрите в мрежа, нашата екипна работа лидерство и дори турнирите за купителите игри водят до много печалби и професионалните гейми са положителен пример за подражание. Ето сега ще представя за вас родителите, които се притесняват във вашия избор за това какви игри на купите на вашите деца, на гейминг ръководство. Първо навлезте в материята. Много е важно да знаете какви игри на вашите деца, на добри мяч, да направите това, е съответно като играят сами и тях или срещу тях. Уверете се, че децата да играят игри подходящи за тяхната възрастова група. Пени, паневропейската гейминг информация, класифицира игрите спрямо тяхното съдържание и ги описва най-добре на обошките. Игри са съдържания като насилие, секс, хазарт, наркотици, се описват и съответно слагат лейбъл и закрепят възрастовата група за подходящи. Наглеждате по-малките си деца, нека все пак реалността, която попада в купителите игри, не се разминава до толкова с реалността в нашия живот. Създайте здравословните гейминг среда, както се нуждае вашите деца, осигурете удобен стол, осветлена стая и подходяща резолюция, за да може да могат и да не се разговаря. Осигурете безопасни социални гейми, кодирайте каналите, които участват вашето дете, за да не може да присъединят нежелани хора и непознати. Уверете се, че не издавате никаква чужда и ваша лична информация в интернет, така че не бъде достъпна от пирати. За да го направите това, осигурете контрола с Windows системата за Parent Control. Като контролирате времето, което прекарва вашето дете в игрите и игрите ви играят. Общувайте се с учителите на децата си. Разберете вашето дете как се справя
в училище, дали има някакви проблеми, социални и учебни. Търсете забавни образователи и ги предлагайте на деца си. Така ще се сътрудите и ще се държите повече с тях. Вярвам, че информация, както ви дадох, беше полезна. И ще ви помогна с вашия избор. Информираните хора взимат интелигентни решения. Нека не прекаляваме с нещата, които обичаме. Благодаря за вниманието.